Слава на Бога! Здравейте на всички! Това, което днескашния ден имаме възможност да направим е благословеното Слово на Бога да бъде изявено в животът ни, защото Божието Слово е нашата специална защита, защото е написано в 91-я псалом: затова няма да те сполети никакво зло. Няма да те сполети никакво зло, нито ще се приближи язва душата ти, защото ще заповяда на ангелите си за тебе, да те пазят във всичките ти пътища. Това, което вие чувате, е изявление чрез Святия Дух от Давид, и той казва тези думи под действието на Божия Дух, защото вие виждате, той през целия си живот беше свръхестествено защитен през всичките си дни. Господ се грижеше за него. Той беше защитен от враговете си и той беше защитен, точно както се казва, от всякакво зло, от всичкото зло. Така и с теб тази вечер, така и с теб, който слушаш Словото на Бога, така и с теб. Затова няма да те сполети никакво зло, нито ще се приближи язва душата ти. Алелуя! Помисли върху това, което Бог казва. Той казва, че заповядва на ангелите си за тебе, да те пазят във всичките ти пътища. Значи, че ангелите имат заповед от Бога да те пазят. Те имат заповед от Бога да те закрилят, защото Библията ни казва, на ръце ще те вдигат. Ти можеш и да не усетиш това, но Бог казва, че те са тук и Бог казва, че те носят на ръце. Може да нямаш представа, но Бог иска да го знаеш и да го славиш. Ето защо помазанието на Господа те пази и всякакво зло е неутрализирано за тебе. Колкото ти си близо до Бог, толкова повече ангелите му не се отделят от тебе, защото ти си един дух с него. Той го прави, за да не удариш о камък ногата си, за да не се нараниш. Той го пази колко специално във всеки един аспект от Божия план да бъде свързан с този детайл на живота ти, за да бъдеш снабден в живота и да живееш в специалната защита от Бога. Ти можеш да преживееш това. И може би някой от вас тази вечер, които слушате Словото на Бога, тези от вас, които не са запознати, може би някой от вас за първи път слуша Словото на Бога, но аз съм Божия човек, Станимир Тодоров, и знам, че нищо не е случайно за всеки, който слуша, и дори до сега да не е било твоето преживяване. От този момент то ще бъде твоето преживяване лично в живота, защото до сега може би не си бил в постоянство в четене на Божието Слово, може би не си бил в постоянство на общението ти с Бога, но ти трябва да имаш съзнанието, че в момента, в който ти извикаш към Бога, в този момент Божията защита се включва и се активира върху твоя живот и ти не бива да се отделяш от нея, защото Бог е този, който заповядва през всичките ти пътища да бъдеш защитен. Бог иска да знаеш, че разрушаващата система на този свят не е пагубна за тебе. В тази система на разрухата в този свят, за тебе Бог има специална защита, защото Той те избавя от примката на ловеца и Той те избавя от гибелния мор. Много хора са загинали от мор, от грип, от катастрофи. Много хора са загинали от инсулти и от рак, но за тебе Бог изпраща защита. Той те избавя от примката на ловеца и Той те защитава от гибелния мор. Независимо от каквато и да е ситуация, Всемогъщият заявява, че ще те пази от всеки капан, от всеки мор. Не го забравяй, че Бог тази вечер иска да активира върху твоя живот своята специална защита за това последно време, за да ходиш над опасностите, защото Бог е твой защитник. Защото Бог е този, който те благославя. Той е твоята канара, високата ти кула, този, който предпазва твоята душа от всякакво зло. И Той ти дава сила срещу всяка атака да вземеш с надмощие, защото ти си в Неговото убежище, ти си завинаги в Неговата защита, ти си в Неговото напътствие, в Неговата праведност, в Неговата защита, защото Словото на Бог
е славата на Бога. Библията ни казва, обърнете сърцата си всички вие и заръчайте и това на чедата си да внимават и да вършат всичките думи на този закон, защото за вас това не е празно нещо, понеже то е животът ви, казва Божието Слово в книгата Второзаконие, 32 глава, от 46 и 7 стих. Божието Слово ни учи как да живееме. То ни води да бъдем напред. И това е много повече от един наръчник. Това е един специален инструктаж за живот. Божието Слово е живот. Израелският народ слушаше думите на Бог. За тях това бяха само правила. Но Мойсей каза, това е вашият живот. Това е вашият живот. Не е чудно, че Мойсей знаеше пътищата на Бога. Не е чудно, че той гледаше лице в лице Бога. Не е чудно, защото той виждаше и слушаше Неговия глас. Така че този, който разбира думите на Бога, са за живот в безопасност. Днескашния ден, аз искам да ви кажа, има хора, които са срещани в различни ситуации на трудност. И някои от тях нямат представа. Дори някои от тях са ходили дълги години на църква и изведнъж злият ден ги постига и те преживяват една трагедия, внезапна катастрофа, внезапна загуба, внезапно погубление. И те се чудят как и по какъв начин да бъдат защитени. Дали могат с някаква застраховка, дали могат с някаква защита на някои охранителни системи, по какъв начин могат да защитят децата си. Те не знаят как, по какъв начин да бъдат подсигурени в тяхната храна, в тяхната защита за техните деца, в безопасност от катастрофи, макар и да са поддържали автомобилите си. Те не знаят, но Божието Слово е огледало, което ни разкрива всичко, което Бог иска да направи. Той ни дава живота си. Бог ни вижда по един специален начин и Божието Слово е това огледало, което показва за нас каква радост е, когато Бог има възможност да говори на всеки един от децата си, който иска да слуша. Защото това Слово произвежда твърдост в живота. Бог ти казва в Неговата инструкция как да ходиш в успех, как да ходиш в радост, как да ходиш извън бедите и премеждията, как да ходиш триумфирайки. Защото виждате тук как във второто апостолско послание на апостол Павел към коринтяните виждаме от 2 глава, от 14 стих: благодарим на Бога, който винаги ни води в победително шествие в Христа и навсякъде изявява чрез нас благоуханието на познанието на Него. Защото пред Него ние сме Христовото благоухание за тези, които се спасяват, и за онези, които погиват. На едните сме смъртоносно ухание, което докарва смърт, на другите животворно ухание, което докарва живот. И за това дело, кой е способен? Кой е способен? Кой е в силата на това? Кой има силата и стабилността? Кой има тази способност да бъде животворно дихание? Кой има тази способност да ходи всеки ден, във всяка ситуация в победа? Кой има тази способност? Апостол Павел казва в 17 стих: ние сме. Ето той казва, ние сме способни, ние сме. Защо? Защото не преправяме Словото на Бога, както някои имат обичай да правят. Някои хора изопачават Словото и казват, че то не е за днеска, че то не е за сега. Те казват, че само в началото Бог е избрал апостоли, само в началото Бог е изцелявал. Те преправят Словото на Бога и затова изпадат в такива различни ситуации и трагедии. Но това, което Библията ни казва, че Словото на Бога е голяма радост за нас, защото то произвежда в нас твърдост. Как да триумфираме? Ти трябва да мислиш и да живееш според истината, която виждаш в Словото, картината, която Бог ти показва. И ти трябва да спреш от фантазиите си всяко пагубно действие. И ти трябва да спреш и да фокусираш твоят разум върху картината, която Словото на Бога ти показва. Живот на победа, живот на триумф, живот над Сатана, над обстоятелства, над ситуации, живот, който да бъдеш в тази способност, в тази стабилност, да правиш това, което Бог прави. И затова апостол Павел казва, аз мога всичко. Тоест, аз мога всичко това, което Бог може. Защо? Защото аз съм способен служител не чрез моите способности, но чрез Неговите способности. Затова Христос каза, делата, които аз върша, и вие ще вършите. Тоест, ние влизаме в способност да вършим тези дела.
защото това е Божията воля. Ти само стой в тази картина, която Словото показва за живота ти. Ти само стой и продължавай да гледаш в огледалото на Бога. Ти само стой и стоиш в способност. А ние всички, като с открити лица, като в огледало, гледайки Господната слава, се преобразяваме в същият образ. Виждате ли, в същото, което показва Словото, се преобразява твоята ситуация. В раните на Христос ти си изцелен. Ти се преобразяваш в същата ситуация от слава в слава, както от Духът Господен. 3 глава 18 стих на 2 апостолско послание към коринтяните. Вие виждате, от слава в слава се преобразява ситуацията на твоя живот. Тя се преобразява в една изключителна ситуация. Затова тази вечер аз искам да кажа, за вас се неутрализират опасностите. За вас не е случайно да слушате това слово, но за вас вие сте в свръхестествената защита. Вие сте неутрализирани от ситуациите на погублението в този свят. Защото Бог е този, който казва. Затова срещах много хора и през тази седмица, която изтече, те казаха как е станала катастрофа тежка, били са на определено място на служба, на място, където някой служител не е бил съгласен с мене, за някой служител, който е говорил против служението, което съм имал, и не знаят защо една кола ги удря и толкова тежко страдание, след това втора кола ги удря пак тях. Това, което се случва втори път, втори удар, за което са били и в болница, за своите ребра, за своите дробове, за тази изключителна опасност, и изведнъж една злополука, изведнъж. Но Библията ни казва нещо изключително важно. Проклятие без причина не постига никого. Това, което вие трябва да разберете, без причина никого не може да го постигне проклятие. Има места, където хората ходят и ако служителите не вярват в действително на Божието Слово, това, което се случва, внезапни злополуки, опасности, защото безбожният служител и свидетел ще изпадне в беда, но истинският посланник, той носи, какво носи? Той носи изцерение. Той доставя изцерение, казва Божието Слово в книгата Притчи. Така че това, което вие трябва да разберете, внезапно погублението. Хората са ходили дълго време на други места, изведнъж са попаднали на неправилното място и изведнъж трагедии, изведнъж злополуки, и то не веднъж, не, но по два пъти тези. След минута още един силен удар, още един силен сблъсък, и това нещо ние трябва да го разберем. Колко е важно, Бог го е казал, и това е нещо, което Той ни инструктира. Не следвайте слепеца, за да не паднете в ямата. Това, което трябва да разбереш, щом не следваш слепец, ти трябва да знаеш, че за тебе Господ заплада ангелите си да те пазят от всякакво зло. Той е заплада за тебе да бъдеш в безопасност, да бъдеш в защита от всякакво зло, да бъдеш свръхестествено защитен. Това е Неговата инструкция. Защото следното нещо, което Бог иска да разбереш, независимо какви сънища си имал, какви предчувствия за зло, за ужас, за катастрофи, тази вечер Бог иска да те инструктира чрез Словото си как да бъдеш избавен, как да бъдеш защитен. Той те инструктира тази вечер. Ето колко изключително важно е ние да задържим фокуса си върху Божието Слово, да задържим инструкцията на Божието Слово. Ние сме благословени да слушаме Словото на Бога, да слушаме Неговият глас. Защото Библията ни казва, че Христос ни е благословил със всяко благословение в духовни места. Той ни е дал всичко потребно за живота и благочестието, че Христос ни изкупи от проклетията и ни направи Аврамово потомство, наследници по обещание на Неговата благословия. Това, което Бог е дал, е изключително важно да можеш да го разбереш, какво Бог има предвид и какво Той казва. Така че днескашния ден Бог ти дава конкретна инструкция как да бъдеш защитен, как да бъдеш винаги в Неговата свръхестествена защита, как винаги да бъдеш в безопасност, как винаги ангелите на Господа те пазят, как за тебе злополуката да не съществува. Защото кой е способен на такова нещо да живее всеки ден в победа? Кой е способен? Ние сме. Това апостолите го казаха, ние сме. Тези, които слушат Божието Слово, които не изопачават Словото, сме способни на това да живееме по този начин, защото Бог изпраща заради нас ангелите си.
Така че вие трябва да разберете, изключително важна инструкция е затова внимателно обърнете Божието Слово, това, което действително Божият глас насочва. Аз искам да кажа как да бъдат неутрализирани злополуките, как да няма катастрофа за тебе, как да няма за твоето дете злополука, как да няма за тебе катастрофа. Това е нещо, което Бог те инструктира. Ето сега, 41-ият псалом. О, благодариме ти, Господи, за Твоето Слово, че чрез него ти ни инструктираш в царски живот и в царско управление, в живот на безопасност. Ние ти благодарим. 41-я псалом. Блажен е онзи човек, който приглежда сиромаха. В зъл ден ще го избави Господ. Това, което вие чувате и виждате изключително внимателно в този псалом, Библията ни казва, че Господ те избавя в зъл ден и че Той съхранява живота ти. Самия Бог съхранява живота ти. Самия Бог извършва съхраняването и опазването на твоя живот. Може да не изглежда, че е възможно това, но Господ извършва свръхестествена защита и опазване на твоя живот. Той казва, че и няма да те остави да бъдеш подвластен на враговете си, но Той ще те направи да ходиш блажен на земята. Няма значение в каква ситуация, гледайте тези стихове в този псалом. Няма значение, защото тази способност не зависи от вас. Дори да не сте имали тези данни и качества, ние сме способни чрез славата на Бог и чрез Неговото Слово. Забележете го, когато Давид ходеше, той ходеше с затруднение, с шлемът, с ризницата, с щитовете, които Саул му даде. Той с тях не можеше да борави. Те не му бяха по мярка и той нямаше как да ходи с тази броня, за да се изправи да се бие срещу Голиат. Така че в този момент той нямаше данните като земен човек. Но това, което той беше в духът способен, тази способност в духа, да има тази скорост, да има тази стабилност и тази защита в себе си, и тази победа в себе си, за да премине в победа, независимо, че не е имал тази възможност. Така че той нямаше право на грешка. С първия камък още той улучи целта. Това беше способност от духа, което се извършва тук на това място. И виждате ли, няма значение за вас дали в този момент сте в болницата, дали в този момент сте били на смъртно легло, за вас няма значение. Виждате внимателно какво се казва в този псалом. Поради факта, че слушате Божието Слово тази вечер, вие ще бъдете защитени от тази опасност. Библията казва, Господ ще те подкрепи на болничното легло и ще преобърне цялото ти състояние към добро. Това, което Бог каза, цялото ти състояние, всичкото ти състояние към добро. Всеки от органите ти към добро. Това, което е твоето имущество към добро. Цялото ти състояние към добро. Ако ти се намираш в болест и приложиш тези ситуации, ти ще бъдеш защитен. Аз искам да ви кажа, защото вие трябва да разберете какво има предвид. Когато Христос каза, продай всичко, което имаш и дай на сиромасите, какво има предвид тук този 41-и псалом, когато се казва блажен е човека, който обръща внимание на сиромаха. Вие имате предвид, че това е на трите нива, които Божието Слово изговаря волята на Бог, на трите нива на обстоятелствата на всеки един от живеещите хора в този свят. Защото Библията ни казва, дори тези, които притежават нещо, Бог казва, че те не знаят, че са окаяни сиромаси и че нямат нищо. Дори да мислят, че притежават нещо на този свят. Защото това, което Бог има предвид е на трите нива на този живот, да бъдеш здрав във всичко. Трето Йоаново послание, волята на Бога, втория стих, да бъдеш здрав във всичко. Това е първото измерение. Второто, да преуспяваш, да успяваш във всичко. И третото измерение, както и душата ти. Това, което означава, че хората трябва да им обръщаш внимание на този етап. Ти ще бъдеш блажен, когато обръщаш внимание на този етап. Аз искам да ви кажа, следващите 2 години и 7 месеца, това, което имаме да свършим за Бог е да не оставим нито едно село без
благовестието, без да има там група от вярващи. И това, което ние трябва да разберем, че това е работа специфична за Бога. Той каза, продай всичко, което имаш и дай на сиромасите. Така че тук се казва, блажен човек, който обръща внимание на сиромаха. На тези три нива. Те да чуят благовестието и когато те чуят благовестието, те да бъдат изцерени и техните нужди да бъдат снабдени. Това, което трябва да разберете, че тук Бог е предвидил, Божият план е предвидил дори за тези от вас, които живеят в чужбина. Дори за тези от вас, които са на работа в някой офис, където не могат да мръднат, защото ще бъдат лишени от работата, някой друг ще им вземе мястото. Така че тук Бог ти дава тази възможност, когато Той каза на този богаташ да продаде това, което има. Затова Библията ни казва, давайте и ще ви се дава. Значи разбирате, че вие трябва да разберете, че можете да участвате в това дело за обръщане внимание на сиромасите, да чуят благовестието, дори да сте в някой офис, заети с работа по цял ден, когато вие отделяте от вашите ресурси, то вашата работа, вашия труд, който е обезпечен, вашия труд, вашата инвестиция, когато вие изпращате за Божието служение, където се носи за сиромасите да приемат благовестието, то тогава Господ какво прави? Той преобръща цялото ти състояние към добро. В зъл ден ще бъдеш избавен. Злополуката няма да съществува за тебе. Това е което Бог каза и много от вас пренебрегват тези неща. Защо е толкова важно това да се дава? Но аз искам да ви кажа, че ако някой от вас следи инструкция от Святия Дух къде да дава, той е като човек, който е ударил джакпота, ако някой следи и внимава за инструкцията. Затова ви казвам, има хора, които са несъгласни с това служение, има хора, които не са съгласни. И знаете ли, някои от тях казват, и какво? Защото аз тази седмица пак разказах на толкова хора, ходихме в едно място, където нямаше църква. И Бог изцели хората. И Бог даде на всички хора Святия Дух. И всичките хора се кръстиха и от вода и дух. И религиозните хора казват, че не са съгласни. И защо си го направил? Ти трябваше ли да го направиш? Те хората осъзнават ли какво се е случило? И аз казвам, о, да, трябваше. Ето защо Божия дух ме изпрати. О, ето защо трябваше. И те си мислят, че един човек нямал право да бъде спасен, ако нямал стаж поне една година във вярата. Те си мислят по този начин. Но Библията ни казва как Господ вдигна, как Святи Дух вдигна Филип и го занесе при скопеца, който в същия момент чу за Христос, в същия момент чу за Евангелието. И той пита, пречи ли нещо да се кръстя? И Филип му каза, нищо не ти пречи, щом вярваш с цялото си сърце. Тоест, Божията воля беше този човек да чуе Евангелието и да бъде кръстен в същия момент. Защото този човек повече нямаше да бъде на това място и този човек ще да бъде пропуснат. Така че някои от хората не са съгласни. И ако някой човек дава средствата си на такива хора, които нито имат Божията сила, нито пък ходят да правят тези неща, но пък говорят против тези, които ходят, този човек действа против Бога, както вие чухте за злополуките, които преживяват хората, внезапно попаднали в неправилната църква, които са в несъгласие с тези неща. Това е изключително важно. Аз искам да ви кажа, една жена в едно бедно село ми каза, брат Старимире, искам да ти дам 10 лева за служението, да ти дам десятък. И аз казах, щом Бог ти го казва, ти си решаваш дали ще го послушаш. То той каза, днес ще ако чуете гласът ми, не закоревявайте сърцето си. И тя каза, да, ето тези 10 лева. И тя каза, че в този момент не е знаела, но чувствала подбуждение да го направи. Не е знаела, че нейното внуче е изпило около 1 литър бензин. Около 1 литър бензин тя не е знаела и са го закарали в болницата в Бяла и лекарите са казали, че това дете не може да бъде спасено. Те са казали, че то не може да бъде спасено. Защо? Защото хранопровода бил изгорен, защото детето било с трайни увреждания в червата и те казали, че не може да бъде оправено. Просто говорили на родителите как да се сбогуват с детето си и това е едно изключителна трагедия. Но тя казва, през цялото време тя е била спокойна, защото тя знае, че Бог е подбудил, тя знае на колко много места ходим, как толкова хора, които са били в инвалидна количка, стават и прохождат, как толкова хора, които са без слепи, проглеждат, как тумори се премахват, как хора, които не са можели да си бутат главата или косата, получават изцеление. И тя го знае, че щом ги е дала тези пари, то Бог няма да остави, когато го е дала от сърце. Защото това е, което Библията ни казва, даването за благовестието, когато човек дава 10% от доходите. И
това, което тя вярваше, и това и се случи. От зъл ден беше защитена. Детето й е живо и здраво, то си говори, то се храни и няма никаква повреда. Точно обратното това, което докторите са казали. Ето защо ти трябва да разбереш, че е важно човек да знае къде да инвестира, той да знае какво да направи, той да знае, защото за следващите 2 години и 7 месеца това, което Бог иска да направи, е уникално. Той иска да не оставим нито едно място без зала, без събрани, нито едно място. Аз искам да ви кажа, вчерашния ден имаше един човек, който направи това нещо, който Бог му говореше и той го направи. Вчерашния ден, когато беше останало около 40-50 стотинки и това, което един човек се включи, той каза, че иска да направи нещо, иска да даде, така че да се проверят още няколко служби. Вие знаете, има благословени хора, които дават, има хора, които решават и които инвестират да се купуват нови завети, защото може да бъде на едро по 3 лева един кашон с нови завети, но ние ги подаряваме на хората и това, което те приемат заедно с това, и спасението, и вечния живот, те приемат и изцелението. И затова Бог ти казва да бъдеш инструктиран. Ако ти правиш на тези нива, ти да ходиш и да благовестяваш и също да бъдеш съучастник в служение, което Господ ти показва, че действително има чудеса и знамения, че хората се изцеляват, че действително се носи благовестието там, където не е имало преди. Защото това е различно, скъпи брати и сестри, това е различно, ако някой събере средства за евангелизация и покани някой, който да умее да пее, и тези средства да отидат за някой, който умее да пее, те не са отишли за сиромасите. Вие трябва да разберете, че Христос не е ходил по този начин, за да прави оркестър и музика срещу голям хонорар. Аз искам да ви кажа, че на много места, където пътувам, хората са очаквали от нас хляб, храна, те са очаквали от нас, вместо да са мислили да ни плащат пътищата. Ето защо Бог извърши тези неща, че както и вчерашния ден 76 пъти, той свръхестествено ми е пълнил горила в автомобила, защото това е велико дело, в което ние продължаваме да служим. Така че в зъл ден Господ те избавя, ти ще бъдеш в защита. Може да не си го правил до сега на правилното място, може да не си го правил до сега, но Бог е този, който те инструктира да си напълно наясно, защото Бог ти казва, че ти ще бъдеш защитен. Ето защо вие трябва да вземате молитвени думи и да се връщате към Бога, защото вие сте Аврамово потомство, наследници по обещание, тези, които трябва да ходят в Божията благословия, тези, които трябва да раздават Божията благословия. Затова вие трябва да казвате това, което Бог казва. Вие трябва да изговаряте това, което Словото на Бог казва за вас. И вие трябва да го казвате, за да приемете същата тази картина. Трябва да изговорите, защото със сърцето си човек вярва, но с устата си прави изповед и се спасява. Затова кажете го в името на Исус Христос. Повтаряйте, аз съм светлина на света. Не защото аз решавам да го кажа, но защото Христос го е казал. Аз съм светлина на света. Аз го казвам, защото Христос го заяви за мене. Той каза, вие сте светлина на света. Така че аз казвам това, като Господ е казал, защото Той ми каза, вземете молитвени думи и се върнете към мене. Той каза, град поставен на хълм не може да се скрие. Това казва Христос. И аз искам да ти кажа, Христос казва за тебе, че град поставен на хълм не може да се скрие. Животът ти не може да бъде скрит. Ти не можеш да имаш обикновен живот, но ти си избран да бъдеш на показ. Бог иска да извърши велики чудеса в твоя живот. Той иска от зъл ден да бъдеш защитен, от злополука да бъдеш в безопасност. Той, който те води. Ти няма как да имаш обикновен живот. Затова ти казвай го. Аз съм благословен от Господа. Аз съм благословен, за да благославям. Аз съм благословен при всяко дело на ръката си. Аз съм благословен. Живея в благословено тяло. Живея в благословен дом. Аз съм на място на благословение. Кажете го, аз имам благословено бъдеще. Това, което Бог иска ти да казваш, а не да се страхуваш, а не да се отчаиваш, а не да живееш в ограничение, защото Той е, който е направил ти да бъдеш роден, един велик Бог, който те е избрал за един специален живот. Благодарете на вашия Бог, като кажете, благодарете Господи, че когато бях никой, Ти ме избра, Ти ме повика и Ти ме направи специален. Аз съм специален и аз съм повече от победител. Благодаря Ти, защото съм роден от Тебе. Аз искам да ви кажа, вие сте родени от Словото на Бога.
Ето защо Словото на Бога променя ситуациите. Тоест, вие чухте преди малко стиховете, които четохме в посланията към коринтяните, да се преобразиш от слава в слава, в същият образ, в същата картина, която показва Словото. Ето защо ти си роден от нетленното семе на Словото. Ти си роден от това семе и ти трябва да продължиш да го казваш и то ще извърши това, да влезеш в същият образ. Защото Христос каза, човек ще има това, което казва. Ако дори кажеш на планината, хвърли се в морето, Христос каза, ти ще имаш това, което казваш. Тоест, точно това, което казваш, това и ще имаш. Това и ще имаш, точно което казваш. Повече не ми казвай, че предчувстваш злополука и катастрофа, но обърни внимание да се включиш в благовестието. Обърни внимание, защото Бог иска ти да ходиш, ти да се движиш в чудеса. Забележете, той каза на Петър, дойди. Това, което се случи, вие виждате, че Петър видя как Христос ходеше по водата. Той ходеше свръхестествено, там където другите не можеха. Той ходеше, защото той беше Божието Слово. И вие виждате, че ние сме призовани да живеем по същия начин, както Христос живее. Защото Той е главата, а ние сме пръчките. Като Негови ученици, ние също можем да ходим по водата. Като Негови ученици, ние същите дела можем да ходим. Но ти трябва да слушаш Неговия глас. Ти трябва да бъдеш концентриран да слушаш Неговия глас. И ти не трябва да се плашиш. Това, което Той ти казва, Той казва, дойди. Защото Петър му каза, ако си ти, Господи, кажи ми да дойда при тебе. Така че Исус каза, ела. Петър стъпи в лодката, на прага ти, стъпи там, на края ти, стъпи извън нея, стъпи и се удели от лодката, като ходеше, вече той се движеше, той стъпваше и стоеше на водата, и той ходеше и той крачеше, докато доближи да стигне до Исус. Но изведнъж той виждаше тъмната вода, обхвана го страх и той започна да потъва. Така че ходенето по водата е живот, който ти не считаш нищо друго за истина, освен Божието Слово. Ти не считаш нищо друго за истина, освен Словото на Бога. Когато приемеш Словото на Бога за истина и я казваш, ти ще живееш чрез това Слово. Ти ще живееш, защото праведният ще живее единствено чрез Словото. Така че ти трябва да излезеш от тази ситуация, която ти си бил ограничен и да почнеш да се движиш от тази година в един специален живот, в една спокойна, безопасна пътека на твоето бъдеще. Ти да поемеш извън лодката, ти да поемеш там, където Христос те повиква, ти да поемеш в живот на чудеса, в живот на демонстрация, в носене на благовестието. Така че хората трябва да разберат. Апостолите казаха, доказателствата на едно истинско служение, на едно апостолско служение, са знамения и чудеса от силата на Святи Дух. Ако някой е лишен от силата на Бог, от силата на благочестието, този човек не вярва в Бога. Така че човек си губи времето и средствата, ако той дава там или ходи там. Защото Христос каза, повярвайте в Мое име ще правят това. Изглежда, че някой не вярва както трябва и затова в неговия живот не могат да се видят тези неща. Но вие трябва да разберете, че това, което Бог показва тук е изключително важно. Той го направи и Той го показа. Той показа и Той каза ела. Така че ти трябва да бъдеш бърз, да действаш, да ходиш в смелост и да се наслаждаваш на Бога. Ти трябва да ходиш и да упражняваш вярата си, защото вяра, която не се тренира, не се упражнява, тя е слаба. Ти трябва да ходиш и да се движиш и не бива да вземаш пари на заем. Аз затова ви казвам, повече от 76 пъти Бог ми е пълнил гориво в резервуарите. Ти трябва да упражняваш вярата си, защото праведният чрез вяра ще живее. Ти не трябва да вземаш заеми повече. Това, което трябва да направиш ти, да вземеш да практикуваш своята вяра, да упражняваш своята вяра и да живееш над тези ограничения, когато започнеш да ходиш с Божието Слово. Така че Бог е, който иска да осъществи мечтите за тебе. Той иска плановете за тебе, за да носиш Евангелието до краищата на света. Той иска да ходиш, като казва, идете по целия свят. Ти не бива да ограничаваш Бога. Той казва, идете по целия свят. Вие можете да бъдете сигурни, че тази задача е точно за вас. Можете да бъдете сигурни в това. Защото Христос го каза, като ви пратих без кесия, бяхте ли лишени от нещо? Те казаха, в нищо от Господи. И аз същото го казвам. Толкова пъти съм ходил, дори с кесии на краката в снега.
Това, което съм ходил, 76 пъти Бог ми е пълнил горила в резервуарите. Искам да ви го кажа, те казаха от нищо. Аз казвам същото. Това, което Бог иска, да изпълниш тази задача. И ти няма да бъдеш лишен от нищо. Той иска да завършваш тази задача. За следващите 2 години и 7 месеца имаме ситуация, в която да обхванем всички местности, където все още не е имало общества от вярващи. Това, което Бог иска от нас, нашето посвещение, а неговите мечти за нас се осъществяват, когато ние тръгнем. Евангелието не може да бъде ограничено, защото ние сме скинията на Бога. Ние сме тези, които носим Неговото присъствие на всяко място, защото Христос и Отец са на небето, но Духът на Бога носи тяхното присъствие и те имат обиталище в нас, когато Духът на Бога е в нас. Едно поколение ще хвали делата на другото поколение. Така че във всяко едно поколение Бог си има апостоли, т.е. има пратеници, които да ходят и да разказват за славата на Бога. Ти трябва да бъдеш в това състояние, да триумфираш в Него, защото Божията воля за тебе е да ходиш в превъзходство и в победа над Сатана. Да кажеш на бурята утихни, а не да плачеш, да заплаташ на бурята да спре. Ти преодоляваш дори целия свят. Разберете го, дори целия свят преодоляваш, не само някаква си буря. Това, което трябва да разбереш е, че ти трябва да стъпиш над всички болести, над всеки грях, ти трябва да стъпиш и над смъртта и не бива да допускаш болест или страдание или някакъв недъг в тялото си. Не бива да го пускаш, защото Бог ти казва, не давайте място на дявола, не позволявай дявола да се играе с семейството ти, с работата ти, с парите ти, с здравето ти. Изгони го и върви в Господното име, върви в победата, в която Той те насочва, входи, движи се. Някои хора смятат, че тази победа не е възможна, но чухте този стих. Ние обаче сме способни на това, защото когато слушаш Бог и ходиш в стъпките Му, в този ден ти си избавен от злополука. И това, което трябва да разбереш, че Христос дойде на тази земя и ни подари пълна победа. Той ни показа съвършен живот, Той ни показа свръхестествен живот и Той ни донесе своя живот, Той ни даде същия свой живот в господство на дявола и на всичко, което е било ограничение. Той каза, аз ви донесох живот, аз ви дадох живот на радост и на изобилие. Това е изумително. Това със сигурност е живот на победа. Това е със сигурност живот на изобилие. Това, което Бог желае за тебе, да имаш изключително важно преживяване за Неговото Слово, изключително важно преживяване и демонстрация на Неговото Слово, като се преобърне ситуацията ти в същата. Затова Божието Слово ни казва и ние трябва да разберем. Господ е този, който казва, аз ви уча за ползата ви. Това казва Бог. Аз те уча за ползата ти. В Исаия 48 глава, 17 стих. Той ни учи за нашата полза, не за нашето погубление. Ти трябва да слушаш, защото Той каза, дано бихте ме послушали, защото тогава мирът ви щеше да бъде като река, дано бихте ме послушали, за да благоденствате вечно. И вие, и чедата ти, и чедата ви. Защото Господ е този добрия пастир, който няма да те остави в никаква нужда, в никаква ситуация. Днескашния ден ти трябва да го разбереш. Защо има толкова много вярващи, които не вярват, толкова много вярващи, които се оплакват от болести, толкова много вярващи, които се оплакват от ограничения, толкова много, които се страхуват от магии, страхуват се. Аз искам да ви кажа, много пъти са опитвали да ме правят магия на мен и на семейството ми, но тези магии са разбити, срещу нас нямат тази власт, нямат, защото дяволът не може да направи нищо, никакво оръжие не може да действа срещу нас. Ние сме вън от злополука, вън от опасност. Така че искам да ти кажа, не може да има християнин, който да се плаши. Не може да има християнин, който да се страхува от болести. Не може. Това не е нормално. Христос казва нещо изключително важно. И тази вечер, тези от вас, които изявяват желание да участват и да вършат това, като обръщат внимание на сиромаха, те са именно тези, които слушат гласът на Господа и навлизат да живеят в Неговия мир. Това, което трябва да разберете, е изключително важно. Това, което трябва да чуете. Сега в този момент аз искам да кажа, ние ще се помолим за благовестието и ще се помолим за вас и за вашите нужди, за вашите ситуации, в които се намирате. Ако някой от вас е бил болен, вие трябва да разберете, че Господ е, който преобръща към добро цялото ти състояние. Той го преобръща. Затова, ако вие имате мартеница, тази мартеница ви пречи. Ако имате ляд куршум, той ви пречи. Ако имате икона, тя ви пречи.
Тя е като капачката, която напълва и пречи на бутилката да бъде напълнена, и това ви ограничава, за да можете да приемете това, което Бог ви дава. Така че вие трябва да махнете тези предмети и да ги изгаряте, както правеха по времето на първата църква. Те изгаряха тези книги, тези предмети, тези неща, които бяха несъответстващи с Божието Слово и воля за тях. Така че в този момент ние ще се молим за благовестието, след което ще се молим и за вас. Така че в името на Исус Христос, в името Господно, нека в този момент тази страна да бъде страна на Господа, нека тази страна да бъде царство на Господа, нека тази страна да бъде страна на славата на Бога, нека тази страна да бъде страна, която изявява славата на Бога, нека всяко кътче да се изпълни с славата на Бога, нека всички селища, които нямат все още събрания, нека да бъдат евангелизирани. И Бог каза кого да изпратя. Аз казвам, изпрати мене, Господи, защото аз действително ходя, и ако вие искате да ходите, вие, ако искате да организирате тези неща във вашите селища, които все още може да не е имало църква, вие може да се обадите, да пишете на лично съобщение, ако имате някакви въпроси, защото не бива да остават тези селища. Вие сте отговорни за мястото, което живеете. Вие трябва да бъдете инструктирани. И така в този момент искам да ти кажа, не ме е грижа каква болест си имал, каква диагноза си имал, не ме е грижа каква диагноза са ти поставили лекарите. Искам да чуя Словото на Бога, защото Той е обещал да преобрази цялата ти ситуация в тази ситуация, която Божието Слово казва от слава в слава. Той ти е повикал и Той ти го казва, Той ти го заявява. Той казва изключително нещо велико. Затова служете мястото, което ви е боляло, ръката на мястото, което ви е оболяло, и кажете: аз прощавам на всеки човек, Господи. Аз се отричам от всички изисквания на закона върху живота ми. Нека да бъдат неутрализирани. И всички връзки на злополука от неправилни места за събрание, които са били противоречие и без доказателства от Божията сила, аз унищожавам тези връзки на безплодие от живота си и аз решавам да обръщам внимание на сиромаха в името на Исус Христос за пълна защита, за далеко от зъл ден, за съхраняване на живота в името на Исус Христос. Така че в този момент Бог е този, който осъществява върху твоя живот преобръщане на ситуацията ти, да се преобрази в същият образ, каквото показва Словото на Бога, от слава в слава. Той го изявява да се преобърне в същата ситуация. Така че в този момент, това, което Христос казва, Той ти казва: който ме следва, няма да остане в тъмнина, но ще има светлината на живота. Тази вечер ситуацията ти се преобразява. Ти имаш светлината на живота. Той каза, че няма да останеш в тъмнина, но ще имаш светлината на живота. Затова ти го кажи: аз няма да остана. Аз няма да остана в тъмнина. Аз няма да остана в тъмнината на рака. Аз няма да остана в тъмнината на диабета. Аз няма да остана в диабета. Няма да остана в тъмнината на болестта. Няма да остана в злополуката. В името на Исус Христос аз се преобразявам в същият образ от слава в слава, от слава в слава. И аз искам да ти кажа, нещо се случва с тебе. Ето силата на Господа се носи. Мощното име на Исус Христос. И Господ те изцелява. О, благодаря ти, Господи Исусе! И аз искам да ти кажа, някои хора се чудят как да живеят от болка, от ден за ден да оцелеят с хляба си, от ден за ден да оцелеят. Те се чудят как да оцелеят, да живеят ден за ден. Но тази вечер ти си помазан, не да живееш ден за ден, но ти си помазан да живееш от слава в слава, от слава в слава, в името на Исус Христос. Благославям всеки един, който желае да се включи в благовестието, всеки един, който желае да инвестира инвестиции в благовестието, всеки, който иска да бъде партньор на Бога, който желае, може да се включи и да действа и да дава, защото Господ преобръща ситуацията ти към добро в името на Исус Христос. Благодариме ти, Господи Исусе. Алелуя! Така че добре дошли и на някоя служба при нас в църква Царско свещенство, град Бяла, срещу входа на градската болница. И ако някой от вас изявяват желание
по същият начин да участват в носене на благовестието, могат също да направят и с пощенски запис или по друг начин, но това е нещо, което Бог заявява да бъде само на драго сърце. Така че благословение. Господ преобърна ситуацията ти. От зъл ден не ще се боиш. В името на Исус Христос.